България остана стабилна, въпреки неспокойния, по-опасен и непредсказуем свят на тежко противопоставяне между глобални и регионални сили, конвенционални и хибридни войни, замразени конфликти, провалени държави, терористични атаки, природни бедствия и невиждана миграционна вълна. Въпреки рисковете, българската икономика се развива добре. Фактите за 2015 година го доказват. 2,8% ръст на икономиката, 12% ръст на експорта, 40% ръст на чуждестранните инвестиции, 2,8 милиарда лева ръст на приходите в бюджета. Дефицитът намаля чувствително до 2,6% от брутния вътрешен продукт. Безработицата падна до най-ниското ниво от 2009 година насам. Брутният външен дълг на страната също намаля до около 80%. Това е чувствително намаление. Държавният дълг е под 30% и е третият най-нисък в Европейския съюз. Миналото година записа и най-добрият резултат в усвояването на еврофондовете. Постигната обща успеваемост от 96% за първият програмен период е безспорен и голям успех за страната. За последното десетилетие българският износ за Германия нарасна 3 пъти. Общият стокообмен с Германия се увеличи 2 пъти, достигна до рекордните 6 милиарда евро за 2015 година. Това в никакъв случай не е случайно. Нашата икономика се преструктурира. Залог и, разбира се, и заслуга за този успех има и българската външна политика. Но вторият основен двигател, за който искаме днес да говорим повече, на български експорт, двигател и на българския растеж, е региона. Региона на Югоизточна Европа. Нашият общ дом. Само за последните 5 години износът на България към региона се увеличи с 50%. Общият стокообмен на България с региона се удвои, като достигна почти 9 милиарда евро. Търговският обмен между България и Румъния се увеличи 10 пъти. Между България и Сърбия се увеличи 3 пъти. Между България и Гърция се увеличи 6 пъти. Интеграцията е основният инструмент на българската външна политика, който въведахме. Принципна позиция, ясна на международната сцена, тя носи и своите плодове за България. Интеграция, свързаност и добросъседство. Това са нашите принципи. Аутсорсинг индустрията се развива също с бързи темпове. Аз с гордост приех наградата за България, отличена като най-добра аутсорсинг дестинация на Европа за 2015 година. Очакванията за растеж са големи, бяха създадени 35 000 работни места, очаква се да се удвоят. Но за да растат и българските аутсорсинги, и българските софтуерни компании, те трябва да се обърнат към региона. Моето послание към българския бизнес е да не се ограничавате в мисленето и в амбициите си само върху нашата страна. Мислете мащабно, мислете наднационално и преди всичко мислете регионално. Последен пример. София Тех Парк. Създадахме първият научно-технологичен парк в България на Балканите. Същевременно днес установяваме, че много талантливи млади хора, предприемачи от Сърбия, от Словения, от Хърватия, от Македония, от България, работят заедно и създават компании в тази стартап среда. Оплакваме се, че талантът бяга от нашата държава, но талант от региона вече идва при нас, защото предоставяме най-добрите условия за стартиране на компании и за финансиране на иновативни проекти. До 2020 година Европейската комисия планира да инвестира в региона 50 милиарда евро. Разбира се, това е по линия на структурните и кохезионни фондове за държавите членки в региона. Извън това има още 12 програми на обща стойност над 1,2 милиарда евро. Те са програми за трансгранично сътрудничество между всички държави в региона. Те са, за да подобрим регионалната свързаност. Те са, за да подобрим бизнес средата. И със сигурност те ще ни отведат и по-напред, ако сме умни, ако ги управляваме качествено и коректно, в нашата обща амбиция, съзнавайки, че само заедно региона на Югоизточна Европа е интересен за световните инвеститори, може да бъде конкурентоспособен и може и да привлече повече инвестиции. Необходими са неотложни реформи, не само в България, но и в региона. Те и навсякъде са едни и същи. Въведете
работеща система на правораздаване. Въведете електронни услуги, електронно правителство за граждане. Въведете пълна прозрачност в обществените поръчки. Въведете антикорупционно законодателство в България и навсякъде в региона. Реформи. Решенията са реформи, които трябва да отговорят на въпроса и тук, и в региона. Дали искаме да изграждаме социално отговорна или олигархична икономика. Да дадем път на правилата и на демократичните институции или на връзките. Да дадем път на таланта и на отговорното предприемачество или на задкулисие. Отговорът мисля, че е ясен. Безспорно реформите са на дневен ред. Съдебната реформа е в центъра на всичко, което трябва да се направи, защото без нея нищо друго няма смисъл. Без работеща съдебна система, която да осигури върховенството на закона, няма да се повиши качеството на живот, няма да има и инвестиции. Трябва смелост, трябва всеобхватна реформа и, разбира се, тази реформа в българското правораздаване трябва да се ускори. Обръщам специално внимание на предстоящите промени в закона на съдебната власт, процесуалните закони, приемането на ефективно антикорупционно законодателство, а защо не и последваща реформа, промяна в Конституцията. Всичкото това с цел да задълбочим реформите, за да имаме шанс да върнем доверието на гражданите, на инвеститорите, така ще стигнем много далече.